Благодарим Ти. Благодарим Ти. Чини събра на следобедна молитва. Да Те хвалим, да четем Твоето вечно Слово, да се насърчаваме и да получаваме сили от Тебе, да изпълняваме Словото Ти и така да се доближаваме до Твоите чудесни обещания. Амин. Ето Ти си казал, ония, които слушат Словото Ми и го изпълняват, ще ми бъдат синове и дъщери и аз ще им бъда отец. Но ония, които отхвърлят Словото Ми, ще бягат, когато никой не ги гони. Ние не искаме да бягаме, когато никой не ни гони, а искаме Ти да бъдеш нашия отец. Алилуя! И за това сме дошли при Теб, защото знаеме, Господи, Ти казваш, че Бог е, който обитава Божия дом. Тук е Божия дом за среща с живия Бог. И ние дойдохме да се срещнем с Теб, да Те хвалиме, да се получаваме и да получиме от Тебе благословение. Ние Те молиме за тежко болните. Молиме Те, Господи, преди малко се обадиха Северина за нейното пълно изцеление. Димчо от Ямбол, освободи го от това демон, който го измъчва. Той е християнин, но е измъчен. Молиме Ти за всички други болни и страдащи хора. Наши брати и сестри, молиме Ти за целия наш български народ. Освободи народа ни от тая пандемия, от този демон. Наистина, грешни сме, Господи, и Ти правиш всичко възможно, за да обърнеш хората към Теб, за да им спасиш душите и да им подариш вечен живот. И затова Те молиме, помогни на всички наши сънародници да се замислят за смисъла на човешкия живот. Господи, спасявай! Спасявай людите, които викат към Тебе, милост Господи! Помилвай ни, Господи! Спаси ни, Господи! Изцели ни, Господи! Смили се, особено над немощните, над младите, над тия, които няма откъде да чуят, а на нас ни помогни да изпомазваме вярата си без страх, без смущение, без срам, за да може повече хора да чуят за Тебе и като чуят да се замислят и да намерят смисъл, съдържание на човешкия живот, защото тук 70, 80, 100 години са един миг през вечността. Смили се за нас, помилвай ни, благослови ни с мир, с благодат. Нека Твоята благодат да бъде върху нас, когато Те хвалим, когато говорим, когато се молим, когато разсъждаваме, да бъде под Твоята благодат и под Твоята сила. Поклон на святото Ти име, свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Така, кажете някоя песен. Пак забрави да си взема петнарката. 5-7-4. Вярвай в Словото Божие. Вярвай в Божие. Вярвай в Словото Божие, както Исус каза. Yeah.
вечната светлина. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Босна се всякога. Вярвай, когато минаваш,
Продължаваме с второто послание до коринтяните. Понеже сме съработници Христово, ние ви молим да не приемате на празно благодата Божия. Защото казано е благоприятно време те чух и в ден на спасение ти помогнах. Ето сега благоприятно време. Ето сега ден на спасение. Ние никому с нищо не туряме препънка, за да не се опорочи служението ни. Но във всичко се препоръчваме за служители Божии с голямо постоянство, скърби и нужди в утеснение. При рани, в тъмници, в скитания, в трудове, в бдения, в пости, с чистота, съзнание, с дълготърпение, с благост, с дух свети и нелицемерна любов. Със слово на истина, със сила Божия, чрез оръжията на правдата в дясната и лява ръка. При чест и безчестие, при укори и похвали смятат ни за измамници, но ние сме истини. За непознати, а сме добре познати, смятат ни за умиращи, ето живи сме. Наказват ни, ала не могат да ни умъртвят. Огорчават ни, а ние винаги сме радостни. Бедни сме, а мнозина обогатяваме. Нямаме нищо, а всичко притежаваме. Устата ни са отворени за вас, коринтяни, сърцето ни е разширено. Вам не е тясно в нас, а е тясно в сърцата ни, сърцата ви. За равна отплата говоря като на чеда, разширете се и вие. Не се прагайте заедно с неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие? Какво общо има между светлината и тъмнината? Какво съгласие може да има между Христа и Велиара? Или какво общо има вярващият с неверния? Верният с неверния? Каква прилика между Божия храм и идолите? Защото вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог, ще се поселя в тях и ще ходя между тях. Ще им бъда Бог и те ще бъдат мой народ. Затова излезте из средата им и се отделете, казва Господ, и до нечисто не се допирайте и аз ще ви приема. И ще ви бъда отец, а вие ще бъдете мои синове и дъщери. Казва Господ, Вседържител. Амин. Така може да седнем. Какви чудесни обещания. Какви чудесни обещания. И така всички ние, християните, сме съработници Христови. Съработници Христови.
е. Едни по-малко работят, други повече. Те, аз имах един сън, че и ние всички сме работници, обаче един от работниците казва, ако трябва Господ да ни плаща за това, което сме изработили, през този месец гладни ще ходиме. Значи толкова много работиме за Господ, а повече работиме за храната, за облеклото, за какви ли не работи, не работиме. И по-малко работиме за Господ. И сега ще кажете, ама какво да работиме? Ние не сме проповедници, свещеници, пастири, учители. Има ли за какво да работиме за Господ? Има, брати и сестри, има. И това е молитвата за Божия народ. Има работа. Имаме работа да се молиме за всички човеки, за тия, които са около нас, за роднини, за близки, за тия, които ни оскърбяват, за тия, които сме ги наранили, за тия, които сме ги съблазнили или сме ги подвели с нещо. И така, защото казано е благоприятно, време те чух и ден на спасение ти помогнах. Тук апостолът цитира Исаия, 49 глава, и в ден на спасение ти помогнах, и аз ще те пазя и ще те направя народ, ще те направя народу завет. Ти ще бъдеш за народа завет, за да възстановиш земята, да възвърнеш на наследниците опустошените наследия. Когато връщаха земята, аз им казах на село там в Съвета, в общината, това е записано в Библията. На 49-та година земята да се връща на наследниците. Донеси Библията. И аз донесах Библията и ме намерих и там пише. На 49-та година и долу към Арци от взимането на земите връщаха в 49-та година земята. Е, Господ е заповядал. Ама били комунисти, фашисти, какви ще да се? Господ казва земята да се върне на наследниците. Да се върне. Но каква се връща? Опустошена, ограбена, отровена. Това е истина. Отровена. Пръскаха с цианити. Знаете ли кой е цианит? Някой химик има ли представа? Страшни отрови. И тия цианити избиха връбците, птиците, зайците, лисиците и изтребиха всичко. Защото искаха високи добиви. И не само това. Аз съм имах сън, че идва един самолет и пуска на село, полето е училище. И там деца наседали починали. И идва един самолет, един двуплощник такъв, и с един жълт прах, пръсна отгоре с прахта, и след него с картечници кър и стрепа децата. На другия ден отивам да работя горе на манастирчето, през дена, нещо работих пред трасещ манастирчето ли. И един точно такъв самолет. Оп, минава от мене, слезна долу в полето и като пуша да пуши, целото поле го направи с жълт прах. И моя вуйчо попитал агронома. Абе, какво правите, бе, какво пушите тук, какво правите, изтровихте зайците, лисиците, птиците. А какво сеете отгоре? Ами сееме, защото трябва да убиеме колорадския бръмба. Ама картофите ще станат отровни. Е, бай Георги, те не са за селото, те са за пазара. Това ми казава, ти имаш ли къл, бе, ти къв агроном си, бе. Ми там на пазара, нали ще ги ядат деца, хора ще ги ядат. И слава на Бога, че картофите загниха, вътре загниха и изфърли. Ето, опустошена земя.
Обаче Господ казва да се върне земята на наследниците. Няма да я върне, ще я върнете. Бог казва. И надолу четеме, че апостола Господ го е призвал. Защо го е призвал? Да работи това, което е правил Исус. До Господа на върховене, за това ме помаза да благовестя на бедни. Същото правят и апостолите, същото правят и свещениците. И ние правиме същото, благовестиме на сиромасите. Благовестиме на сиромасите. Но не трябва да слагаме никому нищо, никаква препънка, за да не се осуетява това служение. За съжаление, трябва да говорим истината, че тия, които проповядват Евангелието, тия, които гърмат с ораторски дарби, пламоните слагат препънки. Слагат препънки и ние трябва да кажем за тия препънки. Забрави го. За съжаление бех извадил нещата, които слагаме препанки. Има вселенски събори, на които са се забирали хората, епископи от целия свят и са решили някои неща да бъдат предупреждавани хората да не ги правят. И на тия събори са решили, защото е имало духовни войни през вековете. Римляните са убивали обрязаните деца. Ако научат, че някъде обрязват некое дете, отиват и го убиват. Убиват и родителите. Убиват и родителите. След това, когато християните са кръщавали децата си, са вършили също. Убивали са кръстеното дете и родителите, да не се кръщават децата. И след това, след като християнството става свободна религия, религия означава връзка на човека с Бога. И вие ще чуете по амбоните много пастири да казват: ние не сме религиозни. Това означава, те казват, ние нямаме връзка с Бога. Това означава религиозен. Защото те разбират религиозен, който се кръсти, който целува икони, който, нали, изпазва някой. Това са обичаи, традиции, но религията означава връзка с Бога. И това, което ние не трябва, а мнозина поставят препанки на християните и им казват, вие не трябва да бъдете религиозни. Следващия път може би ще ви го донеса. Постановление на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Номер 344 от 26 декември 1957 година да се вземат сериозни мерки, да се прекрати кръщаването на деца, чуйте ме, решение на Централния комитет на партията. Да се прекрати решаването на кръщаването на деца. Да се прекрати венчаването. И в това решение е извикан
патриарх Кирил, за да бъде смъмрен, даже в самото решение е записано точка 3, Валко Червенков и Антон Югов да извикат патриарха и да го съветват там какво да прави. Децата да не се кръщават, младежите да не се венчават. И така нататък, и по-надолу в това решение на Централния комитет са описани имената на партийни членове, които са си кръстили децата. И партията взима мерки. И сега от амвоните се гърми да не се кръщават деца. Да не се кръщават деца. Разбира се, и други решения има там, нали, Господ да име на помощ. Какво означава това? Препънки. Препънки на родителите. Ние сме свидетели с Димчо, отидахме, той един път отидахме. Но аз ги помна тия хора от деца. Те се ожениха, родиха им се две момченца. И тия момченца пораснаха и се молихме заедно в техния дом. И те станаха на 15, на 16, абе кръстете ги тия. Не, трябва да бъдат пълнолетни. Защо бе хора? Ами, защото партията наредила да не се кръщават. Пълнолетни. И сега скоро ги попитах, те са вече над 30 години. Синовете ви кръстиха ли се? Не. Ходат ли на църква? Не. Това е задачата. Това е задачата да бъдат лишени лицата. И други препънки, ние трябва да говорим за тия препънки, независимо какво мислят, какво негодуват религиозните лидери, но те казват, че не са религиозни. Да не лагаме препънки на хората и да не казваме, това няма да правиш, онова няма да пипаш, няма да ходиш еди къде си и няма да влизаш в православна църква или в католическа или не знам къде. Така ли бе хора? Мислите ли вие, които проповядвате това, че сте по-велики християни от светите брата Кирил и Методий, от отец Паици, от свети Иван Рилски, да не говориме за великаните свети. На никому да не слагаме препънки. И тук апостола говори за апостолите, че не се препоръчват, но са Божии служители с голямо постоянство, скърби, нужди, утеснения. И сега модерните проповедници казват, християните не трябва да имат скърби, не трябва да имат нужди, не трябва да се утесняват, не трябва да имат рани, не трябва да са болни, не трябва, нали, и така нататък. А тук апостола описва всичките тия неща, които са ги изживяли. Са ги изживяли. Защо? Защото са говорили истината. Всички, които говорят истината, ще бъдат гонени, запомнете го. Гонени. Нема да им ръкопляскат, като говорят истината. Ще ги гонат. Защо? Защото истината боде. Истината изобличава. Истината изобличава. И тогава, нали, кой обича да му кажат истината? Ти си такъв, такъв. Не обича. Обаче, християните трябва да имаме тая смелост и това търпение да бъдеме гонени, да бъдеме хулени, да бъдеме оплювани, но да говорим истината. Да говорим истината. Обади ми се едно момче от Варна и казва, брат Петре, тук във Варна, 50-та църква, никой не те обича. Защо? Заради мирния договор.
Ами викам, това е техен проблем. А пък мен колко ме интересува дали 50-те християни ме обичат във Варна, ама какво от това? Какво отфърляте? Петър Велев ли? Какво отфърлят тия хора? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Тоя глас съм го чул от Господ Бог Саваот от небето. Като гръм, като гръм. И след това каза, първия пастир е предател и предава християните в доброволния отряд. Втория, предател и предава християните в държавна сигурност. Кажа им, ако не се покаят, ще умрат. Отидах и им казах. Много скоро, след една седмица, един умря и след един месец умря и другия. Който не верва да дойде да му кажа, кои са тия големи пастири. Отидах им. Предатели, това е защо? Ей ми ще ме намразят. Ще ме намразят. Идете, кажете на някой пастир, ти си доносник, трябва да се покажеш и ви, ще видите колко ще ви обикне. Ще ви разцелува и ще ви обича човек. А ако говорите истината, ще бъдете мразени, ще бъдете гони. Но апостолът казва, въпреки всичко, е, това ще правим. Така. И защо са гонени? Защото проповядваме със слово на истина. На истина. Със сила Божия. Чрез оръжията на правдата в дясната и лявата ръка. Когато дойда между вас, казва апостол Павел, не искам да знам думите ви и великите ви ораторски способности, а да видя силата Божия между вас. И с нощи ни гледах един така много добър оратор, нали, пастир, казва, изцеленията не са важни, чудесата не са важни. Знаменията не са важни. Важно е Христос да бъде в нас и ние да бъдем с Него. Ако Христос е с нас и ние сме в Него, около нас ще има ли чудеса? Ще има ли знамения? Да, да. Ще има ли? Да, да. Или ще има само приказки? Има. Ми ще има, разбира се. Където вървеше Исус, ставаха чудеса. Ставаха и царени. Да нагласиме работата така, нали, че това, което сме ние, е най-важното. Ама не сме най-важни, бе хора, не сме най-важни. И кога говориме словото на истината? При чест и безчести, при укори и похвали. Смятат ни за измамници, но ние сме истински. Те, които говорят истината, ще ги наричат измамници и лъжци. Ще ги хулят, ще ги хулят. Брат Кирене, една сестра от провинцията ми пратил си там, нали, за братята. Тя ги е занела на пастира и той казал, това не го приемам, това не е така. Може да дойда до тебе съобщение, че ти си фалшив проповедник и си казал лъжа. Не бой се, говори истината, каквото и да подскачат, каквото и да правят. За братята и сестрите на Исус. Да скачат колко искат. Всички, които го проповядват, са лъжци. Да ме чуят. Лъжат от амвоните. Исус имал 5 сестри, и още 4 братя. Дева Мария родила 5 момчета и 5 момичета. Лъжа! Лъжа! Говорите! Ето, вие чухте тук брат Георги от Пазарджик. Във всички евангелски църкви Пазарджик говорят тая лъжа. Говорите лъжа!
И един ден ще отговаряте за тая лъжа, защото мамите народа и лъжите. Майката на Яков и Йосия се казва, пише го в Библията, Мария Алфеева. Мария Алфеева, а не Мария Никодинова или Мария Йосифова. Ето една лъжа, която се разпространява по евангелските църкви и никой не смее да каже истината. Не смее да каже на пастира истината в очите му. Защо? Страх. Страх да не бъде отлъчен. Страх. А Бог иска да бъдем смели, когато говорим истината. Защо? Ма защото Той ще ни защити, бе. Бог е истината. Аз съм пътя, истината и живота. И тук по-натам апостола казва, сърцето ни е разширено. Миналия път ви казах, че Бог работи с великодушните хора, с разширеното сърце. Сърце, което може да обича най-падналите хора, най-големите престъпници, да ги обича и да мисли за техното изцерение и спасение, а не да си въобразява, че като спазва някакви правила, нали, в живота, не прави това, аз не пия, аз не пуша, аз не блудствам, аз не ходя на кино, аз нямам радио, аз нямам телевизор и вече са големи светци. Вече големи светци. Без Божията любов към грешниците ние сме окаяни утешители. Без тази искра от Божията любов към най-падналия човек, на най-грешния човек, какъвто и ще да е. Спомням си една зима, бехме на Нова година, на Зъбчето посрещнахме Нова година, молихме се там точно на Нова година. Беше много голям сняг и вървехме по средата на улицата и както вървехме, нагазихме някакъв човек затрупан със сняг. Поизтъркахме го, то той жив. Втъркахме малко лицето със сняг, тигнахме го и къде живееш, бе, е тук отсреща. Отидахме ние с него, съведени той от тех, прозорците отворени, по земята е такова нещо. Какво е тук, бе, какво е ставало? Еми, набих жената, ядосах се, додех тук пиян и тръгнах да я гоня и паднах и снега ме затрупа. И аз го питам, как се казваш? Райчо. Райчо, откъде си, бе? От София ли си? Аз съм викал от Долно Камарци. Ха! Райчо, от Долно Камарци. Ами аз съм от Долно Камарци. Ами ти кой си? Кой е баща ти? Викам Иван Цветанов. Ама ба Иван, ти си на ба Иван, да. А ти как се казваш, Райчо фамилията? Райчо Зайчов. Затоплихме го, напалихме печката, поправихме къщата на Нова година и си отидахме, сложихме го да спи, отиваме си и казвам на баща ми, познаваш ли Райчо Зайчов? Познавам го това пияница, приятел ми е, ама е голем пияница. Минаха, може би, 20 години. Един ден си звъни на вратата ми. Един мъж влиза и каза, аз повярвах в Господ от твоето свидетелство за моя баща. Аз съм син на Райчо Зайчев. Кой си ти, какъв си? Аз съм вика спортист, аз съм републикански шампион по културизъм, по не знам още какво. Обаче като научих това свидетелство, аз се заинтересувах, намерих твоите книги, почнах да чета и повярвах. Разбирате ли?
Какво щеше да стане, ако ние бехме с моя и другия брат се казваше Петър, така, тоя пияница тук, ние идваме от молитва за Бога, ние не можем да се разправим с тоя пияница. Дай Боже и той да е в небето, да се е покаял, Райчо, повече не го потърсихме, наша грешка. Наша е грешка. Отиваме с брат Цецо в Красна Поляна да посетим един брат. Казвал съм го за тия дето, не са го чули. И казва, братя, вчера, цял ден се моля, цял ден се моля и молитвата ми е, Господи, ето ме, употреби ми. Господи, ето ме, употреби ми. Вечерта, вика, си легам на кревата, легнал съм така до печката и пак повтарям, Господи, употреби ми. Изведнъж, вика, един много нежен, а и властен глас, каза, синко, как да те употреба на кревата до печката? Как да те употреба? Какво да правя, Господи? Иди, излез и кажи на някой човек за мене. И аз се облекох, вика, вече тъмно, към 8-9 часа, излизам и гледам, върва, през зимата, снуг, студ, снег, един човек паднал до един стълб, паднал се там, до пана и седнал. Абе, какво правиш тук, бе? Ами паднах. Е, какво си паднал? Защо си е паднал? Еми, малко прекалих. Еми, прекалил си. Айде, ставай. Ставай сега. Ставай сега да те заведа дома, тук да се стоплиш. Заведа го, вика. Разтри го. Там пияница, пиян. Разтри го. Почнах да му говоря за Господ, той слуша. Къде живееш, бе? Ами е през она прека там. Заведох го. На другия ден отидах да го посета, извиках го, ела с мене, ще ми бъдеш благодарен и в този живот бъдещия. Какво ще бъда благодарен? Абе, еда с мене, бе, заведох го на църква. Той човек повярва и се спаси тая душа. Господи, употреби ме на кревата до печката. Ами трябва да направим нещо. От тук имаше некои общо събрание на младежите, 50-ни баптисти, аз тогава бех младеж, нали? И свърши събранието, тръгнахме си пеша, ние отидем към халите, надолу, голема група младежи, и един човек паднал на релсите пред църквата Света Неделя. И всички се минахме, видехме го, че е панал. Имаше едно момиче, тя учеше за Ели, се казваше, за фармацевтика учеше. И тя беше последна и ме спре, вика, а брат Петре, ама ние като левитина и свещеника май постъпихме. Сега бехме, хвалихме Бога, пеяхме. А той човек. И отивам аз при него и му викам, прекалили с рекията или това с войските. И той човек едва му отговори, не съм прекалил. Изобщо не съм пиян. Лошо ми стана. Панахме го съсели. Служихме го там да седне. На това поговорихме с него. Нали, не се препоръчам за голем добрия самарянин, но ви казвам, че нищо не правим. Аз съм верувам, че той съм и от Бога. Ако Господ трябва да ви плаща за това, което правите и работите за Него, гладни ще ходи. Абе, хора, кажете на комшията си, кажете на това, кажете на... Не искат да вярват. Ето аз сега на брат Георги и Теменушки им казвам. Гошо, повярвай бе на първията. Пешо, не вярвам бе, не ме занимай. Лили, абе повярвай бе, абе
И тук ще ти бъде добре, и в небето ще ти бъде добре. Мисълта ми е за тия мои съседи. Стефане, повярвай бе, не ме занимавай. Не ме занимавай. И аз слезнах, тя ми отвори. Викам, къде е Стефан? Ви, Стефан, умрявай. Кога бе? Еми преди няколко дена. Ама нито некролог се служили, нито. Децата казаха, никакви некролози. Никому не има да казвате, че баща не е умрял. Това всеки си има, нали, решение. И тя ми каза, Пешо, трима. От тия, дето се нанесахме, в този вход, трима сме останали. Само едно семейство повярва до нас, което беше, тази жена се разболя от рак. Аз отивам при нея и казвам, Господ може да те изцери, Господ може да ти помогне, Исус Христос може да ти помогне. И тя пита, кой е този Исус Христос? А викам, къде живееш ти, бе? Абе, ти знаеш, в София ли живе? София. Ами, какво означава храма Александър Нес? Ами, храм паметник Александър Нес. Ма ти не си ли влизала в църква? А влизам, вика, бе. И какво правиш там в църква? Еми, пала си по една свещ за здраве и отивам на работа. Прекръствам се и си отивам на работа. Е, това прекръсване какво означава? Ми не знам. Баща ми и майка ми беха комунисти, бабата и дядото комунисти, ние не се е говорило. Разбирате ли от какво има нужда българския народ? Да влезнем в тия домове и да им кажем, Исус Христос те обича и може да ти помогне. И стана с тая жена, нали, болна от рак, изписаха я безнадежно. Изписаха безнадежно. Сине идва дома, плаче и вика, носи някакви да изложат системи, обаче никой не иска да сложи системите. Карава в раковата болница, ви тя умира, не ме занимава с тия. Карава там писул, същия отговор. В нашия вход имаше две медицински сестри, те казали и страх ме. Защо? Еми, ако умре утре, ще кажеш, тя му слежи системата и умори. Нали, страх ме. И в този момент, когато се разправяме на площадката, пристига Панталей и съпругата му, сестрата ми нужда. Какво? Какво става? Ми тук никой не иска да натая. Как не може да стане? Дайте тук това. Тя е медицинска сестра. Служи и системата. Седнах аз до нея и казвам. Искаш ли да оздравеш? Искам. Има само един начин. Мирен договор с Небесното царство. Приемаш Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. Нали? Ние сме говорили кой е Исус. Вече знаеш. Почва помирния договор, отрича се, помолихме си, отидохме си. Тотка оздравя, напече кожи кост, напълня, отиде на село да си работи градината и така нататък. Ето го, верен е Господ. Верен е. И ако не беше дошла теменушка, ако не беха сложили тия системи, ако не бях влезнал аз заедно с нея и да й поговоря и да се молим, щеше да си замине. Затова който и ще да е, що ме в нужда, комунист, какъв ще да е? С Димчо отидахме, брат Тодор знае. Комунист, някакъв умира. И ние го питаме, вярваш ли в Бога? Не. Искаш ли да повярваш? Искам. Искам. Вие разбирате ли какво става? Хората са объркани и не вярват, защото защо не вярват? Нема вероучение. Сега медиите почнаха по-малко. Вече има две медии, нали? На Пловдивската православна телевизия и на Евангелската на Благовест Белев. Нали? Гледайте ги, но моля ви си и там пресявайте. Пресявайте какво ви говоря. Като ви говорят против евангелските от православната, не ги чувайте и не ги слушайте. Защото
Ние тук говорим и за апостола казва: разширете, братя, сърцата си. Обичайте православни, обичайте католици, обичайте комунисти, обичайте социалисти или какви беха другите. Обичайте тия хора, защото ако не ги обичате, ако не им кажете, ще горят вечно в вечния огън. Каква награда аз ще получа, ако моите съседи и тия дето са ме хулили, или са ме псували, или са ме били, отидат в ада? Аз какво ще печеля от тази работа? И затова прощавайте на всички, прощавайте. Ама той не заслужава. Господ ще прецени дали заслужава, дали не заслужава. Защото е страшно. И се пазете да не слагате препънки пред християните и да им кажете: това не прави, онова не прави. Не искаме да четем мирния договор, защото на него имало икона. Имало икона Исус Христос, Гециманската градина. Нали? Картина. Картина на Исус Христос, нарисуван Гециманската градина. Бог е казал, няма никакви образи. Абе Исус Христос е имал образ, той не е дошъл на земята без образа. Без образ е бил Исус Христос. И не е така, и не е верно. Това не е, това иконоборство е, това е ерес. Иконоборство да се... Аз ви казвам, знам, че не вярвате, ако щете вярвате. Намерих се на небето пред тронната зала. И Господ Исус Христос стои прав и ме посочи и каза: той има много хубави картини. Картини има Петър Велев. И аз казвам: Господи, какви картини? Аз нямам картини. И отдолу, под стъкленото море, а там под стъкленото море, надолу е бездна. Крясъци, викове, радост. И Святия Дух казва: когато се усъмните в нещо, което Исус казва, връзката между нас и вас се прекъсва по този начин. Щом Исус го е казал и ти не го вярваш, дяволите се радват и вилнеят. И какво се оказа? Оказа се, като си събудих, че аз имам картини, че имам Господ Исус Христос в Гециманската градина, нали, е такава в хола, Исус се моли, Гециманската градина. За кого се моли? За тебе, за мене. Моли се и под там остана на капци кръв. И по това време, по време на комунизма, съм ходил в чужбина. В Чехия, Унгария, в Гедере, там. А там си празнуваха Рождество Христово. Директор на нашия екип беше един полковник от Пирдоп. После ходихме в Пирдоп, аз ги питах, вика, измреха, вика, ние останахме тук, там по някакви човек. И му казвам: шефе, виж какво правят тия германци, бе. Украсили улиците, украсили дърветата с, нали, Дева Мария, Свети Йосиф, детенцето, ангели отгоре. Какво правят тия? Грамадни ангели там над това, над магистралата. Вика: Петре, те много добре знаят какво правят. А ние сме прост и глупав народ. Това беха думите на другаря полковник. Защото унищожихме, вика, радостта на хората. Ама хората се радват на Рождество, радват се на Възкресение, радват се. Няма да има такива работи. И така аз съм си купувал оттам картички за Рождество Христово, за Възкресение. И съм си направил един албум. Оттам един албум. И Исус казва, знае, че Петър Велев има албум с негови такива, нали,
иконки или образи, или картини, различни картини. Кана Галилейска, не знам, другите даже си ги накупувах и от Александър Невски, там има картините. Петър Велев има хубави картини. И вие ще кажете, кой знае какъв демон ти го е казал? Съдния ден Бог ще ти го припомни. Ще ти го припомни и ще покаже моя албум с негови образи и картини. Аз не съм сложил албума там да коленича и да се моля на албума, албум, а ни, помогни ми. Но защо съм ги събирал, кажете ми вие. Защо съм ги събирал? Да си спомниш. Ми да си спомням за моя Господ, бе, хора. Защото Той ми е приятел. Той ми е приятел. И Той е там, нареден в албума ми. В албума е и Панталей Христов, и Панчо, и Димчо, и брат Христо го има там в моя албум. Какво значи? Това са ми роднините и кои? И приятелите. И сега, ако искате, го вярвайте. Но това, което стана, ме държи мен и то много здраво ме държи. И тогава този, който седеше на трона, стана и написа на дъгата, понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. А хората викат, ти си идолопоклонник, ти имаш икони, ти имаш картини. Той албум е идол. Идоли ли? В съдния ден ще разбереме. Дали аз съм на грешен път, или вие, които сте си изфърлили картините с библейски сюжети, сте прави. Но искам да ви кажа, ако наистина изхвърляте картините с библейски сюжети, изхвърлете си евангелските календари. Там има картини с библейски сюжети. И така, да не слагаме препънка и да не би аз самия да съм и за препънка, да се плашите, че ще влезете в православната църква. Един ден, като говорех така, долу в дружба, имаше някой пастири от Божия църква. И аз им разказах, че когато повярвах така в евангелската, първо посетих методистската църква, там в методистската църква се събираха Божия църква, и пастира каза да коленичим, да се молиме. Така беше, брати и сестри. Онова време на комунизма в евангелските църкви се молехме на колене. Молитвено събрание на колене, на зърчето, на бачекиро на колене. И когато коленичихме, там един от присъстващите казва, вие ако искате може да не коленичите. Кой? Аз да не съм по-голем от Господ. Коленичих, молихме се, тогава те имаха такъв обичай, че вярващите се нареждаха около стените на салона на църква, на тази, на доктор Лонд църквата. И пастира тръгваше от тавона, и почваше от първия, който е до него. И обихаляше цялата църква и накрая отиваше на вратата. Следващия се поздравяваше с всички и тогава си отиваше. Следващия всички се поздравявахме с всички. И тогава той попита, има ли някакво видение, откровение. И една възрастна славичка женица стана и каза, видях трима ангели, че долетяха и казаха, на небето
е радостен празник, защото една нова душа се моли. Аз тогава съм коленичил да се моля. И аз си помисля, ей, пак чак небето да се занимава с мене и не го повярвам. Небето да се занимава. Ама се занимаваме, братя. Аз съм сигурен това, което ви че за Райчо се занимава, че този брат, дето го е завел пияницата, се радва, небето се радва, като е отишъл и е започнал да се моли. И е започнал да се моли. Ами да не... Ма ние така ще поставяме препънки на хората, няма да попазим чистотата на нашата деноминация. Вашата деноминация няма абсолютно никаква сила. Запомнете ме. Не го казвам аз. Господ го казва. Няма никаква сила. Нито в баптизъма, нито в методизъма, нито в какво беше, адвентизъма. Никаква сила. Няма. Нито в 50-ния съюз. Няма. Един ден, като говорих така с 50-ните пастири, те казват: да, брат, ама другите имена са измислени от човеци. Баптизъм, методизъм, комунизъм, социализъм, то, нали, малко прилича като на социализъм, комунизъм, методизъм, адвентизъм. Изглежда, вика, че това е работа на тия зидарите. Може и да е. Разцеплението на християнството може и да е. И аз ги попитах. Добре. Нашето име е взето от Библията. Нашето име е взето от Пенесятница. Добре, вика. Съберете се всички пастири над един болен и кажете: в името на 50-ния съюз, стани и ходи. Ще стане ли? Ти за къв се мислиш, бе? Ти да не си си въобразил, че си апостол. Но викам, аз съм се мисля за грешни. Аз съм един недостоен слуга на Господ. Но аз ви питам вас, пастири, ще стане ли болни, ако му кажете в името на 50-ния съюз, стане и ходи? Няма да. Защо? Защото в това име няма сила. Няма. В името на това на адвентизма. Няма. И там ги питах и адвентистите. И те, те обаче не ми казаха, че съм се направил на апостол. Там ми казаха: няма да стане, разбира се. Само Божието име ще стане. Няма да стане. Защо? Защото Господ ми говори на сън и каза: няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Няма сила. Защото ми показа Господ, че всяка църква си има име, но си има и знаме. И аз съм момче, че са наредили на полето. Тук са баптисти, тук методисти, тук конгрешани, тук адвентисти, адвентистите облечени като милиционери. Нали, пазят хората закона, нали? Господ ги признава, пазят закона. Едните танкисти, другите не знам какви, артилеристи. И идва, дойдоха трима облечени в черни дрехи с автомати, грабнаха знамето на 50-ните и побегнаха. И там 50-те: брат Петре, вземаха ли знамето? Кои са им вземали знамето? От държавно сигурно. И аз подгоних тия с знамето, те фърлиха знамето, върнах знамето, дадох и знамето. И се чува глас: идва командващия да поздрави войските. И аз се струх там, застанах мирно, викам: сега командващия ще дойде. Петре, браво на тебе, ти си голем герой, ти спаси знамето на 50-ните. Спаси знамето на 50-ните, а точно те гърмат срещу мен. Дойде при мене командващия, целият свети, посочи ми, и ми казва с властен глас: няма никаква сила
нито в имената, нито в знамената. Силата е в името на вашия небесен Отец. Баптисти, методисти, конгрешани, православни, католици, силата ни е в името на нашия небесен Отец. Там търсете силата. Там търсете силата. Лепо ли? Станали четири. Амин. Още малко. И така стигнахме до това. Разширете сърцата. Разширете сърцата си. Свети Иоанн Кръстачки казва: Бог не може да работи с тесно гърди фанатици. Чуйте ме, не съм аз. Бог не може да работи с тесно гърди фанатици. Той работи с човек, който има разширено сърце. И тук апостол Павел казва: разширете сърцата си, брате и сестри. Разширете сърцата си, обичайте всички човеци. Не ги питай ти от кои си. Ти къв си. Бехме в Колешино. Цялото село са вярващи, християни. Но различни деноминации. Неделя никой не работи. Колешино беше на първо место по добив, по там, нали, какво имаше, се състезаваха те 50-та в цяла Югославия. Не само в Македония, в цяла Югославия. Но те в неделя не работят. Всички са вярващи. От Колешино беше президента на Македония, който катастрофира там със самолета. Борис Трайковски. Борис Трайковски. Ама дали катастрофира или да го направиха това нове, но той е бил от вярващо семейство. И като отидахме в неделя път и големи череши, казвам: аз съм конгрешан, аз съм методист, аз съм адвентист. Едно момченце, много хубаво. Прот Петре, ама ако приемеш съботата, ама Господ ще те употребява с голема, ама приеми я бе. Абе, приеми, викам, чакай бе, аз не съм против съвъзната. Ама нищо не работи, ама нищо не пипай. Ами, свещениците работят в съвът. Исус работеше в съвът. Апостолите проповядаха в съвът. Не, имаше и двама яховисти, между другото. И след като се представиха всички, накрая викам: брато, а ти от кой си? Викам: аз съм християнин. Та ние сите сме християни. Ама никой от вас не каза, че е християнин. Един баптист, друг методист, друг не знам, адвентист, ма никой от вас не каза, че е християнин. Бе, толкова ли е срамото да кажете: аз съм християнин? Разбрахте ли какво ни обединява? Христос. Какво ни разединява? Баптизъм, методизъм, конгрешанство, не знам какво. Това ни разединява. Това ни разединява. Разширете сърцата си. Ама тук има едно предупреждение. Като разширим сърцата си, да не разширим сърцата си и за кой? И за греха. За грешниците да ги обичаме, то не е греха. Лъже учителите, не може да се разширим, да си разширим сърцата за лъже учители, за хора, които проповядват ерес. Не може, тех не може да ги приемем. И тех може да ги обичаме, като ги предупредим един, два пъти, три пъти и тогава казва: отделете се от тях. Отделете се, защото пророк Илия казва на народа: до кога ще куцате на две колена? До кога ще куцате? Ако Господ е Бог, вървете след Него. Ако Ваал е Бог, вървете с Него. До кога?
Народа мълчи, никой нищо не му отговори. И така и ние. Не може да се колебаеме, когато има Божие Слово, защото Словото Божие е огън. И не дейте да се съобразявате с великите оратори, които казват, да, така е, ама то е било едно време. Едно време. Дали сега напоследък много някои сестри ми казват, питат свещеника, може ли да се пречиста, когато съм неразположен? Едно време не можеше, но сега може. Сега може. И за други неща, нали? Може ли това, това? Едно време не можеше, но сега може. Не може и едно време не можеше и сега. И сега не може. И ние не трябва да куцаме, но да държиме истината. Защото вал, кои са тия вали? Еми тия, които идват и запачават писанете и казват, да, писано е там, обаче ние знаеме, нали, ние знаеме, че Дева Мария родила още 5 дъщери и 4 синове. Те знаят. Ама тук пише коя ги е родила. Не, те знаят. И като се съгласите с тях, ставате съучастници. И затова ние трябва да се отделиме от тях. От една страна трябва да обичаме всички човеци, и еретици, и всекакви. Обаче, казва, не се впрягайте заедно с неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие? Какво общо има между светлината и тъмнината? И в една книга, която не я превеждат протестантите, Исус син Сирахов, е казано. Общува ли Бог с агне? Общува ли Бог с агне? Какво каза Исус? Изпраща ви като агнета всред вълци. Всред вълци! И затова бъдете хитри, като змиите, незлобливи, като агнета и като гълъби. И затова веднага след разширяване на сърцата апостола пише, следващия стих 14, не се впрягайте заедно с неверните, защото какво общуване има между правда и беззаконие? Какво общо има между светлината и тъмнината? Какво съгласие може да има между Христа и Велиара? Или какво общо има между верния и неверния? Каква прилипка има между Божия храм и идоли, защото вие сте храм на живия Бог, както казва Бог. Ще се поселя в тях и ще ходя между тях, ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ. Това е писано в Левит 26 глава. Ще ходя между вас и ще бъда ваш Бог, и вие ще бъдете мой народ. Ако пък не слушате, ще бягате, когато никой не ви гони. Ще бягате, когато никой не ви гони. И в Първо Коринтяните апостол Павел вече е писал на Коринтяните. Не знаете ли, че вие сте храм Божий и Духът Божий живее във вас? Или не знаете, че тялото ви е храм на Духа Святаго, който живее във вас и когото имате от Бога, и че не принадлежите на себе си, защото вие сте скъпо купени?
Затова прославете Бога с телата си и в душите си, които са Божии. И Исаия казва: идете си, идете си, излезте оттам, не се допирайте до нечисто, излезте из средата му. Очистете се вие, които носите съдове Господни. Бягайте и сред Вавилон. Отивайте се от халдейската земя. Бягайте от греха. Бягайте от местата, където се върши грях. Обичайте всички човеци и пияници и каквито и да са. Но вие, които носите Божиите съдове, нямате работа в кръчмите. Нямаме работа в кръчмите. Нямаме работа в дискотеките. Там не ни е място. Защото аз знам някои брати и сестри, които решиха, че може да ходят и на дискотеки. И знаете ли какво стана? Отстъпиха от вярата. Отстраниха се от вярата. Един такъв брат започна да ходи по дискотеките, започна да събира с невярващи хора. И там се избили, и той понеже по-як такъв, удра един от там охраната. Той човек се оказва, че е полицай. Осъдиха го, караха го в затвора. Затвора се научи да взима наркотици. И после дойде на Полина Любава с майка си и не може да престъпи. Абе, лабе, абе, ела се, моля, абе, не бой се, бе, ние те обичаме, бе. Ама нема, какво като си бил в затвора, бе, човек убие друг човек, па лежи, па излезе и пак живее. Ела, бе, човек. Не. Нещо го държи и не го пуска да влезе в църква. Затова излезте. И в Откровението е записано: и чух друг глас от небето да казва: излезте от нея, люде мой, за да не участвате в греховете й и да се не заразите с язвите й. И по-надолу, това, което говори апостола, и ще бъда: излезте из средата им, не се, и отделете се, казва Господ, и до нечисто не се допирайте, аз ще ви приема и ще ви бъда отец, и вие ще бъдете мои синове и дъщери, казва Господ Всемогъщия Бог. И ще ме наречеш мой отец и ще, и не ще отстъпиш от мене. И броят на синовете Израили ще бъде както морския пясък, който не може нито да се измери, нито да се изброи. И там, дето им говореха: вие не сте мой народ, ще им казват: вие сте синове Божии. Къде е това там? Това е България. Това е Африка. Това е там, където не са Божий народ, а са били езичници. И сега, не знам дали е така, говори се, че учените хора, че на момента на земята живеят около 2 милиарда и 500 милиона християни, които са регистрирани като християни. А колко са нерегистрирани? Ама сега живеят. А са минали преди 100 години други 2 милиарда. А преди 100 години други 2 милиарда. И колко са? Толкова, колкото казва апостол Йоан. Видях едно множество, което никой не може да изброи. Това са ония, които са приели приятелството на Исус. И днес Исус казва: искаш ти да станем приятели? Искаш ти да станем приятели? От теб се казва: искам Господ. Това е. Искам Господ. Нищо друго. Искам
Господи, да станем приятели. Ама аз, Господи, съм много грешен. Знам. Знам, че си грешен. Знам. И Мария Египетска беше грешна. И други са били грешни. От теб се иска, като станеш мой приятел, да си отидеш и повече да не грешиш. Да се пазиш от греха. Ама той ще дойде и ще те изкушава, ще ти съблазнява. Трябва да му кажеш не. Не само не, но и да кажеш, Господи, ти си ми приятел. Ето, изкушава ме, махай го от ме. Пропади го и то ще бъде пропаден. И то ще бъде пропаден. От опит ви казвам, при мен са идвали сериозни изкушения и само като казва, Господи! И дявола си заминал. И дявола си отива. Ако имате въпроси към прочетеното, имате думата, вълнува ви нещо, кажете си, не се притеснявайте. Ако не... Да каже нещо, може ли? Да, казвам. Значи, аз лично се срещнах с президента Борис Трайковски. Той е методист, така изповядваше методистки възгледи. И когато идва, той идва един път в България. И дойде лично в методистката църква с брат си, бяха двама бивши телохранители. Тогава пастир на методистката църква беше Евгений Найденов. Трябва да ви кажа, че изключително благ човек беше. Невероятно благ човек и по никакъв начин не парадираше с това, че е президент на Македония. Абсолютно като с равни. Ние не бяхме много хора тогава, защото той дойде извънредно извън службата на методистката църква. Но това ми направи впечатление, че блестеше със скромността си, с убедителността в това, че е християнин, че такъв човек не може да бъде друг. Просто показваше, че Бог е в сърцето му. За съжаление загина, ама явно Бог е имал някакъв план за него и така. Ами, Господ знае, не дай си Боже, като президент, да го притиснат нещо да направи, да отстъпи от гарата или да... Между другото, в това решение А-430 на Политбюро на ЦК на партията, аз съм го прочел така на мен, че му сега като го зачетах, пише Волко Червенко и Антон Югов да извикат патриарха Кирил и да му направят забележки. Какви са тия кръщенета? Какви са тия венчавки? И по-надолу са му направили забележка. В това село, еди кой си свещеник е кръстил детето на един член на партията. В еди кой си село, пък, нали, комунистите са се венчали. Как е възможно? Разбирате ли кой е против кръщаването на децата? Централният комитет на БКП е бил против кръщаването на децата. И сега пастирите са против кръщаването на децата. Знаете кои пастири? Те на кого поддържават? На Централния комитет на БКП. Ако не вярвате, напишете си решение на ЦК на БКП на номер А-344. И ще види там какво пише. Само това исках да кажа, че това е един от най-силните спомени в живота ми, тази среща. Така че наистина ние с вярата си да правим впечатление на другите, а не смешно ги ви. Благодаря. Ами има срещи с високо поставени личности, нали, и те остават за спомен. И аз с
се срещал такива мъченици. Но коя е най-голямата личност, с която трябва да се срещнем? Господ Исус Христос. Господ Исус Христос. Добре, има ли нужди? За сестра Русича и да? Нейния син Ангел да се помолим за работа, че няма работа. Ама Русица не дойде ли? Нема ли е тук? А, нема. А, нема е. А. Не само за подсещате ви, за Елия и Антонио са доста време без работа. Моля ви се в личните молитви, молете се за радост. Да се молим и за Ангел. Той тя вика Ангел, чум, кажи го за Поли, че има в поление на нервите на отзадто празно. Кой? За Поли. Поли. Има възпаление. О, мина. Да се молим и за един Димчо от Ямбол. Вика, по телефона сега ми се обади, вика, брат Петре, нещо ме гази. Бе, гони го, бе, гони го. Аз съм вярваш, вика. Обаче нещо има. Нападаме. Добре, за Димчо от Ямбол ще се моли. Сашка. Много поздрави от сестра Фиданка, че следим на цялата църква. Благодаря. И помоли да предам една нужда за нейния брат. За нейния брат да се молиме, че нещо не е бил брат. Добре. Нейния брат, да. Да. За покаяние и изцеление на брата на сестра Фиданка. Брат и покаяние на Фиданка и изцеление. Да. Да се молиме за Северина от Пазарджик, нали, вие знаете тук, дето майка си идваха с нейния син на 4 години. Нейният син е разказал, 4 годиша, че е дошъл един ангел и го е завел на небето. И там е видял баба си. И казал, ето, баба ти е тук на небето, не се притеснявайте, тя е тук. И видял много хубави млади хора. И те, естествено, не му вярват. Я го повторих 2-3 пъти едно и също. И разглеждали снимки на баба му, когато тя е била момиче. И каза, ето такава я видех в небе. Е такава. Такава я видех в небе. И сега възможно ли е? Възможно ли? Това дете ще го запомни, това нещо за цял живот. Сестра Здравка, покойна е сега, която Бог е изцели. От рак на белия дроб, имаше пердета, ама един комболен. А не я лъжиха, че има двойна бронхопневмония. И като детеце, момиченце, си е спала изведнъж, имах на един креват такъв с железни, вика такива. И там за железата един ангел застава, ма красив. И вика, ти ще повярваш и ще бъдеш Божие дете. И ще минеш през много изпитания. Малко дете. И е забравила. Всичко това го е забравила. И когато я среща сестра ми, и сестра ми каза, абе, знаеш ли, повярвах в Бога, пошала да й говори, тя казал, леле, къде се намираме? И изведнъж и се припомня той ангел от детските години. Така че Господ не прави грешки, като дава откровения на децата. Той знае за кой ги прави и те ги помнят. Добре, друг. Сестра, ти видиш. Сестра Здравка от Божурище си е правил рентген и са й казали, че има бронхопневмония. О, да се молим и за сестра Здравка, милата. Понеже минах от там, през бронхопневмонията, неприятна работа. Лошо ли ти стига въздух? Моли се, но благодаря на Бога ми даваше насърчение, упование, подкрепаше ми. И сега
лекарите искат да ми пишат, че съм минал коронавирус. Два пъти ме пръщаха да ми взимат тук. Как се казва това? Тест. А? Тест. И двата пъти беше отрицателен, обаче те викат не, ти си прекарал на крака. Да, прекарал. Важното е, че го няма. Но Прокоп Лемоните е неприятна работа да се молим за здравка, Господ да я укрепи, да я изцели. Бойки, кажи. Амин. Стани горе. Уважите. Здравка. По-силно. Моля ви да се помолите за мен също за работа и за здраве. И за тебе за работа. Да. За Ангелчо за работа, за Антонио Таелия за работа и за Бойка за работа. Да се помолим за Доротея да... Доротея. За Доротея да може да се справи с ученето сега. Добре. Да, и за и Красимира проблемите Красимира, също. За брат Мирослав. Сега. Господ да му даде мъдрост, че тръгва в някакви диети. Ага. Той ги каза. И се колебае и се нещо. Някакви не такива вика. А не знам да какво говориш и дали на тия плодовете имало някакви ласинки, които не знам какво прави. Абе, брат Мирославе, не се занимавай с ласинки, бе. Да. Абе, гледай на Бога и гледай на Исус, бе. Гледай на Исус. Ще те хванат тия природо лечители, 90% от тях са окултисти и ще те завъртат. И сега също ви казвам и с билки. Билките си купуваш от билковия магазин и си пиеш тая или оная билка, която искаш. Но не отивай при окултист да ти изписва билки, защото той ще ти я изпише с махалото. Запомнете. И ще оздравее гърлото ти и ще почне да те гази, като той е димчо от ямол, нещо да те гази. Затова те гази и това са именно тия лекарства, хомеопатичните, защото те ги изработат чрез махало. Затова купувайте си билки. Пийте. Библията казва, Бог даде лечебни свойства на тревите, на билки. И благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Ще пие лайка или нещо друго, но тия билки не вършат чудеса големи. Сега болен е от диабет, болен е от рак, и сега ще пие нали, лайка и ще оздравее. Може да оздравее. Може, когато Бог каже. Защото аз слушах един брат, свидетелстваше в Александър Невски. Бях болен от рак. Лекарите ми изписаха да си умра от дома. Вече бях немощен, не можех да хода, не можех да отида до туалетната и изведнъж сънувам сън. Идва при мен един светъл, някаква личност и ми казва, кажи на жена ти да реже от тия широките листа, това е репи, нали? Знаете, един такива широки. Да реже, да ти вари 3-4 пъти на ден и ще живееш. Започна да ми вари от репа и веки и аз оживее. Рака е чезна. Викат ме докторите, бе, кой ти сърви? Еми така и така сървах се. Ми дай да вариме репа и на другите. Варат и на другите, ма няма резултат. Защо? Защото той е повярвал на това, което е казал Господ и Господ го е изцелил. Не репе. Но може в репея да има някакви лечебни свойства. Може. Също брат Илия, нали, който Бог го изцели от злокачествена такава анемия на кръвта. Левкемия. Левкемия. Какво пиеш, бе? Доктора го пита. Ами пия, вика, сок от магданоз.
Бе, дай да даваме сок от магданоз и на другите болни. Дават сок от магданоз на другите неоздравени. Защо? Защото Бог му е казал. И това. И сега. На мене Господ ми каза преди известно време, няма да ядеш риба. И аз не ям риба. Особено морска. Морска да. Риба не има да. Да. Има много живак в рибата. Моля? Има живак в рибата. Чухте. И на мене ми се подиграват сестра ми и други. Абе как бе, брат бе, рибата е много хубаво ядене. Хубаво е. И сега Данчо ми се обажда от Швеция. Официално в Швеция са казали не яще риба, океанска риба. Да се изфърли океанската риба. Пълна е със живак. Големите риби. Ама там го казват, а нашите няма да го кажат. А на мене и Господ ми казва не яще риба. И хората викат, абе глупости, риба да не е нещо. Абе ясни риба не се притеснава. Благодаря на Бога. За това, че ме е предупреждал. Добре, разбрахме се, тук нема бележки. Има. Къде? А, една бележка има. Брат Христо, има ли резултат на тая Лили Петрова, Галя Шевченко, или те са в Русия? Галя е тука и каза така. Като реши да отворя Библията, нещо почва да ме мъчи. Като реши да тръгна за църква, пак нещо мъчи. Пречи ми каза. Да. Лили Петрова слуша сина си, е доктор. Няма да видиш никъде, няма да се събираш в това отлив. Не искам да насилвам да идва. Да. Тя е също така малко в немощ. А надолу Дан Павлина има големи проблеми там с децата. Добре. И другите ги знаеш. Така. Надолу има една сестра, която не иска да й се каже името, а пък иска да се моли за нея. Аз съм го записал. Една сестра, ами аз ще го запишам, викам, а не знам как ще го приеме църквата. Да. Същите проблеми. Да. Една сестра, Петър Чакъров, Тодор Стругара, сестра Павлина и така Галя Шевченко. Добре. А някой да ги ще кажи. Искам да благодаря на Бог, защото и аз сестра ми изкарахме COVID и даже не пихме да бъдат. Тежко беше, да. Трудно беше, но слава Богу, го изкарахме без съобщения и не заразихме майката. Което е небо. Ние бехме избегали на село, обаче дойдехме точно когато... И на село дойде. Не, дойдехме тука. И два дена престояхме и благодарим на Бога, че не се заразихме. Беха точно тогава от най-беха болни. Ми не знаехме, че те викат не си идвайте, ама аз има чай за заболекар. И трябваше да дойде, викам къде да ходим, на хотел ли да ходим. Еми... Престояхме два дена, благодариме на Бога и двамата ни опази. Господ да бъде с вас, съвършено и целение. Да. Добре. И имам едно друго свидетелство. Брат Илия. Братът Сашка. Ама, брат Кирчо, или Сашка? Аз искам да кажа още една благодарност към Бога. Преди 2-3 години зимата, 2 години подред изкарвам зимата с антибиотици. Пих антибиотик и пролетта продължи някаква кашлица. След това до юни месец пак продължавам. Отидах на лекар, даде ми снимка да направя. Личната вика, като видях снимката, вика, ти пушачка ли си? Викам, не съм пушила, никога не съм пушила. Ами другът е като на пушачи, там вече другите медицинските не ги е такова. Ами вика, трябва да пратим на пулмолог, да той да си каже. Да. Обаче така стана, взех направление за пулмолог. Какво се мотах, докато намеря специалист, търсих специалист и изгоря ми това направление. След 3 месеца пак вземах, нека си не си обърнах внимание. Изгорях 2 направления и миналата година, като дойде това, този вирус, ме завари, не лекувала се. Лекува. Сега добре ме свари сега. Какво е положението с гърба, не знам. И миналата година викам, че търся пулмолог вече, защото не знам какво е. Но тая зима, нали, миналата преди да дойде, нали, тая вирус да дойде, тая зима пък не кихнах. Нищо не съм взимала. Нито съм кашляла, нито и билка не съм взимала.
И миналата година. И Господ те опази. Господ ме опази, обаче много, много интересно, да. И миналата година отидах, взех пак направление, трето вече направление. И отидох една от телевизията, си я харесах, и отидох при нея. И ме прати, защото вече една година минало от снимката, изпрати ме на снимка. И да сравни двете снимки. И като видя снимката, аз викам какво... Абе, викам, аз не знам дали съм по-добре, но знам, че не съм по-зле, защото викам, не съм кикнала. Е, вика, това беше, защото ни затворих. Не, не, викам, не, благодаря на Бога, викам, не съм кихнала, не съм боледувала, при положение, че две години подред само с антибиотици прекарвам зимата. И викам, какво е положението, по-зле ли е? Не, напротив, по-добре е. Благодаря на Бога, не съм нищо взела през това време, тая година. Благодаря на Бога, славата е Него. Нищо не съм взела. Да, това, което започва, да го довърша до край, допълно и сарай. Благодаря на Бога. Сестра Сашка иска да... А, ти каза. А брат Кирчо? Един сън да разкажа. Може ли един сън? Сън? Кажи го, да. Един сън да разкажа. Казвай. За нуждите питаш. Абе, тук и съвеща, ако имате и видение, казвайте, не се притеснявайте. Може. Господ иска да ни изобличи за нещо, или да ни поправи, или да ни насърчи, не се притеснявай, казвай. Аз го разказах този сън, 2019-та лятото го сънувах. И го разказах в църква, но тогава не го разбирах. Сега искам пак да го разкажа, да го разкажеш, защото да. Някои неща се разбират и вие да прецените дали се разбира или не да. Се разбира. Сънувах, че се намирам на едно пристанище и на това пристанище имаше един огромен кораб. На много етажи беше и много дълъг беше. И аз се намерих във въздуха над този кораб от към сушата и виждах последната палуба на кораба отгоре, виждах и морето. И като погледнах към морето, една огромна вълна се дигна право към кораба и удари кораба. Аз си мислих, че ще го обърне, той не се поклати. Утихна всичко морето и след това пак погледнах към морето, защото аз съм във въздуха, над кораба, ма от към сушата и виждам морето. Погледнах, пак виждам втора вълна. И викам, тая вълна е още по-силна. Нали, ще удари кораба си. Кораба не се поклати. Пак всичко утихна. И аз седа отгоре пак и гледам. Оттам идва трета вълна. Третата вълна беше много силна. И като погледнах на палубата, отгоре имаше от към морето, палубата, защото по-голям кораб, от към морето имаше една маса и около масата насядали една група жени. Сега аз предполагам, че това са деноминациите. Да. Защото само жени имаше около тая маса. Нали? И като видях тази огромна трета вълна, аз извиках на жените и им казах, пазете се, те обаче не ме чуха. Вълната, когато удари кораба, кораба се наклони лекичко, водата прехвърли отгоре и ги опръска. Нямаше такава сила на вълна, която гледаме, нали, че залива палубата. Не, но опръска горе и кораба се наклони. Такъв писък издадаха тези жени, голям писък издадаха. И хукнаха да бягат в обратна посока, нали, от към морето по палубата. Едната жена и точно срещу мене тичаше. Нали, аз съм във въздуха. И видях в очите и голям страх и голям ужас. В нея имаше страх и ужас. Дай Боже да няма трета вълна, но ако има, да не опази. Амин. След третата вълна кораба влезе в един залив и настана мир и тишина. Амин. Амин. Добре, да се изправим. А, още видим. Саша. Извинявайте, че пак искам да благодаря на Господ и аз, че прекарах също коронавируса. Но благодаря на Господ, че го минах толкова леко. Ако бях ходила на работа, нали, ако не ми се бях обадили, че съм контактно, нямаше да си остана вкъщи, нямаше да си направя PCR, изчаках се едно някакво леко на разположение да,
въобще нямаше да разбера, че съм болна и покрай мене е вкъщи и никой не се разболя. Въпреки че живеем в малък апартамент, всички ни... Слава Богу! Да, благодаря на Господ. Кажи се. Аз за същото искам да благодаря. Аз се заразих, но го прекарах толкова леко, че не се наложи нито антибиотик, нито имах нещо възпаление на белите дробове. Слава на Бога. Благодаря на Бога за неговата милост, която разбира се е заслужена. Една благодарност също на Господ. Преди няколко месеца загубих едни принадлежности технически и едно устройство и си викам, доста време ги търсих на различни места, където знам, че трябваше да ги използвам. Включително и бях тръгнал към едни хора, които лятото нещо трябваше там да ходя да им помагам. И нямаше ги никъде. И в един момент, преди два дни, Господ прати някого да ми ги донесе. Просто там няколко пъти съм проверял около стола, който използвам в едната стая, отдолу под стола. Благодаря на Господ. Просто, а иначе нямаше как тия хора да стигна до тях да търся, тъй като приблизително знам къде са. Обаче нямах нито телефони, нито имената им, знае нищо. Еми, слава на Бога, Господ помага. По чуден начин. Брат Юляне. Аз искам да благодаря на Бога, че имам тази възможност отново пак по Божия милост да дойда на богослужение, защото нали, с коронавирус ситуацията малко по-трудно е, но благодаря на Бога, че пак имам възможност да дойда. А Юлиан пастире има ли информация? Слава на Бога, подобрява се и вече се е прибрал вкъщи. А, прибрал се вкъщи. И нашия отец Йордан, дето там на бърза помощ ходим, беше с сериозно, така в сериозна фаза на боледуване. Вече си е вкъщи, слава Богу. Да. Слава на Бога. Благодарим и на Бога. Да, продължиме да се молим за този пастир Юлиан. Нали, Господ да го изцери. Кажи, брат. Брат Мартин, младия наш брат, ми се обади да се помолиме за него, че има нападения. Милост Господи. И не знае какво да прави. Да, добре, ще се молим за това. Знае, аз искам я да благодаря на Бога за моята снаха, че е изписана. Изписана е, добре. Да, но нали, тя е двойна бронхопневмония плюс COVID се където беше, но благодаря на Бога, защото тя просто е там жива била. Как е станало само на Бога? И сега има щитовидна жлеза, която така я много мъчи. Да се помолиме и най-вече, ако Бог, ако е Божната воля да дойде в църквата, където трябва, нали, тя е от адвентната църква. Господ да й говори. Всичките се държат. Това е истина. Целият дом и внуците, те са за тази църква. Не знам каква е причината, какво Бог допуска и да осъзнае това, което трябва. Добре. Те да бъдем покаяни. Не знам как... Васил, добре ли? Нещо имаше проблеми с добре. Той има проблеми. Той кашля много. Гърдите го голът, но все пак ходи, движи на работа. А, и работи. Да. Добре. Но има нужда, има голяма нужда и моя дом, Бог знае. Всичките имаме голяма нужда в моя дом. Ами всички ще се моли. Така, еми да се изправим, ако нема други. Отче святи и праведни, стоиме в Божия дом. Събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син. И те молиме, Господи, погледни върху нас през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Божия Син. И помилвай ни, Господи. Ти всичко знаеш. Без Твоето знание не пада нито едно мравче, не загива нито една мравка, защото си вездесъщ. Ние Ти благодариме за тия брати и сестри, които минаха през коронавирус.
Благодарим ти за този пастир Юлиан, който се е прибрал вкъщи и е бил в много тежко състояние. Благодарим ти за братята и сестрите, за Панталей, за други, които са преминали. Ние те молиме, Господи, и занапред да пазиш Твоя народ, да пазиш църквата на Господа Исуса Христа. Молим те, Господи, да ни опазиш от сектантски дух, да не се прилепим към тия деноминации, които разделят Твоето тяло на парчета, но дай ни широки сърца. Дай ни да бъдем великодушни към грешниците, милостиви, а строги към себе си, като се пазиме да не се заплетеме с безбожници, богохулници и други, които оскърбяват името Ти. Молим Те, Господи, да ни държиш в пълната истина. И когато се появят еретици и изопачават писанието, да с пълна смелост да ги отсичаме и да ги отвърляме. Молим Те, Господи, да благословиш и да помилваш брат Антонио, сестра Елия, Бойка, Ангелчо, Ангел и други братя, които искат да намерят работа. Това е по Твоята воля, Твоето Слово казва. Който не иска да работи, не трябва да иска и да яде. И затова те молиме, Господи, да промислиш за техната работа. Всички работни места в София ги знаеш. Моля ти да ги насочиш към най-подходящото за тях място. Молим ти за сестра Полина, докосни се до главата й, премахни възпалението и изцери я. Мощен и силен си да я изцериш, Господи. Едно Твое докосване, души святи, и тя ще усети изцерени. Молим те, изцери я. Тя е човек, ние всички грешим. Ако нещо ти е съгрешила, смири се над нея. Прости греховете, очисти я, ако има наследствена обремененост. И цари тялото, и цари душата, и духа. Господи, молим те за този младеж от Ямбол Димчо, който го атакува нечистив дух. Душе болестен и нечист. В името на Триединния Бог ти заповядваме да напуснеш Димчо, да се махаш от този брат в Ямбол, да не се появяваш и повече да не го безпокоиш. Господи, милост за сестра Северина. Милост, Господи, помилвай я и цари я, Исусе. И цари я съвършено. Княже на болестите, душе на рака, в името на Исус напусти тялото й. Вън от тялото й отивай там, където Бог ти е предал място. Ето тя е изповядала греховете си по мирния договор и вярва, че този мирен договор е даден от живия Бог и ти си ни обещал, Господи, който от сърце го приеме, а тя от сърце го приема. Ще бъде изцерен от всяка болест и рака. И затова те молим да я изцериш съвършено. И тя да дойде и да свидетелства за Твоя слава. Да принесеш жертва на хвала. Молим те, Господи, да благословиш всеки един от нас. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце и изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдане. Молим те за нуждите на Доротея, на Кристина, на брат Явор. Молим те за домовете ни, молим те за родините ни. Молим те, Господи, изцерявай и премахвай главоболия. Премахвай синузити. Амин.
премахвай кашлици, болки в гърлото, и церавай трахеи, ранопроводи, и церавай стомаси и черва, и церавай панкреаси, и церавай жлъчки, черни дробове, и церавай бели дробове, и церавай плевмони, Господи, молиме те, изцерявай кости и стави, изцерявай хрущели, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания. Молиме те, Господи, помилвай ни, моля те сега за сестра Мария, за Тервел, ти знаеш какво е там в този дом. Молиме те за синовете и дъщерите на братата и сестрите. Молиме ти за брат Джорджи и Теменушка. За печете молиме, Господи, доведи я до спасително покаяние и вяра и дай. Всички видения, сънища, откровения са Твои. Привлечи я към себе си, Господи, докосни я, Исусе. Докосни я, Отче Святи и прави. Привлечи я към себе. Благослови Ралица и Павел и целия им дом и род, слава Тебе. Господи, молиме Те, мини сега отново и помажи ни с Твоя дух и с Твоето благоволение, с Твоята благодат и разпусни ни, Господи, с Твоя мир Божествен, който да пази и стража и на умовете, и на сърцата ни, и на домовете ни. Амин. От всяко враже нападение и присъствие. Амин. Господи, бъди с нас, ръководи ни и пази ни. И сега всички ние заедно желаем да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежда в изкушение, но изправи нас от лукави, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и возведи Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, едино същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Слухата, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да се вижили димати, и Господу ще ги направи. И Дух Святаго, Господа, Живогащия, който Духа изхожда, комуто се поклани и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, Вселенска и Апостолска църква,
бъдни и живот в бъдещия век. Амин. Още те молиме, Господи, за сестра Мария, която е болна от двойна бронхопневмония, за нейния син Яков. Молим те за Лили Петрова, Галя Шевченко, Павлина, Тодор, Стругара, Петър, Чакъров и една сестра, която е помолила да се молиме за нея. Смири се, Господи, на тия души. Ето, издигам тези дрехи, за да ги осветиш. Една жена болна от кръвотечение 12 години и казваше в сърцето само, ако се докосна от дрехата му, ще оздравея. И когато се докосна, усети, че е изцерена. И ние те молиме, Господи, тези дрехи да ги осветиш чрез Твоята десница и те да станат Твои дрехи. И когато болните се докоснат до тях, да усетят, че са изцерени. Да излезна сила от тия дрехи и те да бъде изцерени. И когато тези дрехи докоснат телата на болните, в името на Отца и Сина и Светия Дух, всички болестни, зли, нечисти духове, духове на шизофрения, на лудост, на рак и на други болести, напуснете телата на болните. Отивайте там, където Бог е определил място. В името на Исус. Амин. Така може да седнете и ако има откровения. Опа! Извинявайте. Значи, отзад напред ще почна. Дрехите. Виждам една така брадва нещо разсича. За кой? За дрехите, като се молеше, една брадва разсича. И викам, чудо се, това не е дърво. И след това виждам, че също тя разсича една риба. На две. На два пъти. Аз викам това, да не... Господи, ако от Тебе да продължава, и то продължи това видение, не знам. Някой дава ли толкование за дрех? Това, което брат Христо вижда. Ако... Голема риба, голема риба. Моля? Голема риба беше така, риба ти говори. Некво толкование. Молете се, това, което... Това, което се дава, дали от Бога или не от Бога? Не дали от Бога. Дали има някакво значение. Ние така виждам, стол виждам, то трябва да има някакво значение. То има значение. Обаче трябва да се даде тълкование. И понекога тълкованието се дава от някой, който слуша там. Ама слушайте какво говори той. И си говорете се. А слушайте, защото на вас може да се даде тълкование. Братете, не искам... Повтори го, да го чуя. За дрехите. Една голяма брадва сече нещо. И викам, си мисля сега с моята мисъл. Това пък какво е? И след това виждам, че брадвата така се отдалечи. Виждам, че реже една голяма риба. Разтваря е все едно за разтваря. Пържене, за готвене. Рибата, по принцип, дали, символизира християнин. Дали знаете, първите векове, като се са събирали по катакомбите и като дойде някой нов човек, се рисува риба. Може би някой християнин, славян християнин, може би ще бъде разсечен или не знам какво ще стане. Еми ще чакаме, ако Господ даде откровение. Добре, Петре, да не ти противоречу, обаче имаме заповед, изпитвайте духовете. Това е допълнително самолете. Тие като говорим и тук, вие се молете. Това от Бога не е от Бога. Ако имате откровение... Казвай, брат Христо, мъквай, защото това не е от Бога. Директно
Господ да ви каже. Това откровение е от Бога. Ставате и го казвате. Не ви интересува. Точно така. Не ви интересува. Защото аз съм го казвал тук няколко пъти. Говоря тавона, един брат пастир и казва. Аз съм изследвал нещата, доктор по богословие. Исус и апостолите за тайната вечера са яли кваса и хляб. До мен стои една сестра и казва, чувам глас, за тая дума кваса и го свалям от тавон. И става и му кажи, не, страхва. Абе, стари и му кажи, вежда, страхва. Ти му кажи. Аз отидах и му казах, обаче той от мен не приема. Защото му казах, еди клас. Следващата неделя го свалих от тавон. Бог като каже нещо, става и го казва. Що ти казва Святия Дух, не бой се, ни от мене, ни от него, никой. Петър Верев сгреши, тук каза еди клас. Ставаш, не се плаши. Бог няма да ни унищожи, а ще ни. А това е за доброто на църквата. И тогава Святия Дух почва да употребява хората в църквата. Ще продължа, обаче, това не съм го записал, да го не забравя. Когато призова Светия Дух да Бог, Господ да ни изцелява, благодат. После каза за помазание да дойде пак. И пак благодат. Така го почувствах, не знам как го чувствам. Вярата не е чувство, ама предизвика чувство. Когато започна молитвата с опази, да ни опазва, и си спомням, че сестра Круша беше преди време тук и там, и каза така, Бог ми каза, аз не смея да използвам името на Бога. Бог ми каза, вразал съм в десницата ви, десницата си и никой не може да гарбне от там. И аз се сетих, че това е Йоанна 10 от 27 до 30. Това го ми се припомни нейното откровение. Да, добре. Сестра... Не, сестра Саверина. Какво общо има вярващ и невярващ? Това, което го чете от амвон. Аз тази ще и пиша. Трябва... Той се записва. Защото тя, така, Господ ми прости, че я няма тук, вика, там в интернета поддържат връзка с най-различни хора. И след като са повярвали, аз им казах, имаше един брат, който Господ го освободи от наркомания и ми каза лично, знае за кой това правя. След като повярвах и Бог ме освободи, трябваше да кажа на повече от 100 души не. Викам, край сте, ама как ще повярват? Ми ще повярват, като им кажеш не, аз съм християнин, ето тук ти договор, ето ти книги тук, чети, за да повярваш и ти. Иначе, Господ говори, какво има общо с вярващ и невярващ? А тя си мисли, че по този лукавия лъжа, че по този начин, като се поддържа връзки с старите тия приятели, ще повярват чрез нея. Нема, Господ подарява вяра. Казвате им, че сте повярвали, ако има такива, които Господ ще ги привлече към вас, те ще се заинтересуват. Другите сами ще побегнат от вас. Те ще побегнат. Полеле, на мен са ви казали мои се ученици. Леле Петре, ти си се забъркал в някоя секта. И вече да ги нема. Разбират? Абе, не съм ти забъркал, бе. Да ти даме бе, Евангел. Не. Пегат. А други се заинтересуваха. Също ученици, аз вярвам, те преминаха, че си отидаха спасени. Са ученици, мой. Ами добре, айде да отидем, заведи ни на църква. Отидах, заведа ги на църква, повярвах. Но като виждаш, че един човек говори неверни работи, или хули, на бяга от него. Може да ти е родина. Може да ти е приятел. Бягай, защото ставаме се участвам. Ясно е, но за Димчо от Ямбул. Този мъж от Ямбул. Да. Еми, те му казват РК1. Ръчна количка с едно коло, виждам. Да. Натоварена с нещо черно, вероятно е въглище. Дребно, това виждам. Ами не е добре, това лошо. Аз искам да благодаря, че до този ден Бог ме опази от в тия тежки условия, защото аз не съм спирал да работя. Просто такива са обстоятелствата, че не мога да си остана вкъщи, а трябва да се
се работи там, където работи. Благодаря на Бога, че ме опази с някакви дребни разположения, но и при тези случаи той ме изцаряваше по чуден начин. Благодаря му от сърце. За брат Петър във вторник имах едни две видения, когато се молихме да се махат от него тия демонични дяволски нападения и от магиосници, от всякакви други. Видях един гепард, който се качваше по стъпала. Има някаква опасност, но явно Бог го защитава. И второто, което видях, един голям навалял сняг. Брат Петър облечен с кожух, с шапка на главата, гази до коленете в сняг и се катери към върха на планината. Както искате го приемайте, но това видях. Явно има сили и Бог му влива сили и ще му вливате първо. За безработните. Значи виждам една къща с триъгълен покрив и около къщата има хора, които чукат, правят и ми се дава, че тази къща се строи. Но се довършва вече, защото е изкаран и покрив и всичко. Просто да имат предвид, че могат, аз и друг път съм го казвал, самият човек може да си измисли и да си създаде работа. Много често частните фирми са тръгнали от някаква идея и са си направили проект, кандидатствали са за финансиране и така са тръгнали и са станали успешни служители. Така че мислете за Северина. Противете се на дявола и той ще бяга от вас. Така. Също през седмицата видях брат Тодор, облечен, Патриков, Тодор Патриков, облечен в войнишка парадна униформа на един площад. Беше застанал мирно и козируваше така. Явно трябва да е верен войник на Господа. И за дрехите. Виждам те, брат Петре, да държиш една малка факла, която гори. И две неща ми идват на ум. Че това е огъня на Святия Дух, който може да изгори болестите. И другото, което е, че това е светлината, която ще просветли умовете на тези, които не вярват и те ще повярват. Това е. Това ми е тълкуванието. Друг някой, ако има видение или нещо, отправени. След службата ще се молим за някои болни, ако останат тук и да бъдат помазали. И така да се изправим и да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ви. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.